Славенка и правя този влог по случай някои много важни неща. Например, от миналия ми клип забелязвате, че има много интро, което е супер яко и много весело, и за него благодаря на Вери Доги. Като той и Чеф от DLG направиха част от нещата за клипа ми. Вери Доги направи якото лого, което използвам за рекордера на мобилните игри, които записвам, а пък Чефо ми направи якия банер, който се появява след всеки мой клип. За благодарност искам да ви изпратя към техните канали, защото те снимат много як геймплей. Ако ви е интересно, посетете ги, абонирайте се за тях и им пишете в един коментар. Ветрове гонят ме през нощните клади, а косачи раздират без пощада душата ми млада. Чудите какво прави Готика след като запише клипа. Да, до сега записвахме клипа за фен-арта, довършвахме влога му от София, снимахме всички яки фен-артове, всъщност са много яки, имаше и за мен и бях много трогната от вашите рисунки. През времето между влога и стрима Готика яде пица. Да. И е щастлив. Габинка преди малко си пя, сигурно половин един час и прегракна. И ако искате да чуете как Габинка пее, може да оставите коментар. Вече от 30 минути гриндим камъни в Майнкрафт. Не отричам. Чупим, блъскаме. И да, като цяло може би малко не съм впечатлен. Ама е супер чил игра. В смисъл, мога да си гледам чата постоянно, като играя Майнкрафт. И да отговарям на неща. Ледения пот с къпа. Честно казвам, аз предпочитам да ги бия някъде в някаква игра, като Mortal Kombat, да ги трепят, да има черва. О май гад! На стрим за да е щастлив Евгений. Един масаж. Масажирате му врата, защото главата му тежи, много мозък има вътре. Full of shit. Малко се престараваш. Какво викаш за музика? Отстават само още 3885. В този влог също искам да благодаря най-вече на всички вас, моите последователи и абонати, защото много ме радвате, като харесвате клипа и като коментирате. Има супер много положителни коментари под клиповете ми и супер много ме надъхват да продължавам да снимам и да правя нови неща и да се развивам в нещата, които правя. Затова съм много благодарна на всички ви. Бих казала, че ви обичам направо, защото си е така. И освен това искам да благодаря, нали, и на Very Doggy и на Chef от DLG. Каналите им отново ще видите, че са отдолу под клипа в описанието. И също така, най-вече огромните благодарности са за Готика 47, защото всъщност той ме надъха най-много да започна да правя това, защото ми е като детска мечта едва ли не, но нямах смелостта и реализацията и така нататък. Обаче чрез него някак си успях да направя това, което исках. Той ме надъха, ме поощри, ми помогна страшно много, като ви каза, че всъщност на повечето от вас, че аз всъщност си направих канал и така нататък. Затова искам да му кажа едно огромно сърчице, което не мога да направя с една ръка. И да му благодаря за всичко, което прави за мен. Защото го оценявам. И много държа на него. И го обичам. Да, това беше всичко за този влог. Надявам се да правя вече повече влогове. Защото май най-много се харесват в канала ми. И да правя и нови неща също. Благодаря ви, че изгледахте това клипче. Благодаря на всички ви. Абсолютно на всички. И на Евгений, на Вери Доги и на Чефо за помощта, която ми оказахте. А всъщност Чефо и Вери Доги дори не съм ги молила буквално да ми правят това нещо. Те просто се надъхаха и казаха, искаш ли да си направя това? Или, например, Чефо с банера просто ме изненада и ми го направи. Така че, не знам, никога не бих си помислила, че някога ще ми се случи нещо такова. Някой е така просто ще се навие да прави нещо за мен от този род, да ми направи цяло интро или банер или лого, така че съм страшно благодарна. И бай-бай!